Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Станислав Михайлов се интересува от това как се случи така, че в крайна сметка след година и половина работа болшинството от екипите не успяха да направят автомобилите си според правилата като тегло за 2022 година, а се наложи то да бъде завишено. По какъв начин общо взето се търси пак някакъв начин за обикаляне на правилата или някакъв тип конспирация. Вижте, значи отборите не можаха да удовлетворят изискванията за минималното тегло на автомобил, което знаете, че беше сериозно увеличено, заради новите изисквания по отношение на стабилността на кокпитите, новите изисквания за връзката между кокпита, резервуара и двигателя, за да не се повтори това, което стана с Ромен Грожан. И когато всички преминаха през януари, месец, декември, дори в края на миналата година краш-тестовете, те бяха направили ни кокпити, които наистина удовлетворяват тези изисквания, които бяха завишени спрямо това, което имаше в миналото. И когато започнаха да строят вече колите си с новата аеродинамика, се оказа така, че голямата част от автомобилите бяха с доста над позволеното минимално тегло. Реално само Алфа Ромео се доближаваше до границата. Знаете, че всички се съгласиха да се повиши минималната граница с 3 кг. И сега голямата битка вече в хода на сезона е как да улекотиш още и още автомобила. Примерно Red Bull се смяташе, че са започнали с 15 кг надорбено тегло. Някъде в Майами, след промените, които направиха, свалиха 8-7 кг от тези 15. Останаха им още 7 да свалят, примерно, или 8. Постепенно, мисля, че стъпка по стъпка улекотиха още и още компоненти. Имаше и тези проблеми, примерно с вибрацията на задното криво, които доктор Марко обясни с това, че то е станало по-леко, за да свалят още и още теглото. Но няма по никакъв начин възможност, който иде от екипите, да заобиколи правилата специално по отношение на минималното тегло. Знаете, че в хода на тренировките всеки автомобил може да бъде извикан във всеки един момент, да бъде претеглен и ако не отговаря на правилата, следва дисквалификация. Що се отнася до самите състезания, колите се мерят обикновено след финала на състезанията, когато димбит и всичко е така изразходвано като ресурс в тях и пак трябва да отговарят на тези правила. Но така, тази разлика в минималните изисквания на ФИА и това, което построиха отборите, дойде най-вече от завишените изисквания по отношение на сигурността. Сега за 2023 година ще има още едно завишение, може би пак теглата ще бъдат леко повишени, защото след това, което стана с Гуаню Джу, примерно в Англия, в Силвърстон, ще има може би пак нов тип изпитания за тази скоба, която трябва да защити главата на пилота при превръщане на автомобил, защото единствено при Алфа Ромео тя е от един карбонов пилон или, как да кажа, перка, която тя се счупи обаче при удара на Гуаню Джу. При останалите има една форма на свод, която би трябвало да бъде по-сигурна. Може би това, което Алфа Ромео използва от няколко години, ще бъде и забранено и вероятно ще трябва да се сложи още и още допълнителен карбон, за да се удовлетворят тези изисквания. Но всеки се стреми полека-лека да слезе, да свали теглото. Знаете, Уилямс не буде да изват половина си компоненти само и само да намалят още теглото и пак са доста над границата, която ФИА изисква. Постепенно тези неща ще бъдат изчистени, но тук няма някаква възможност, кой знае каква, да заобиколи, защото тук измерването е много лесно и много просто и не можеш да слезеш под минималното тегло, защото наказанието идва веднага. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.